Българско национално Дарик Радио. Казвам добре дошла в студиото на Дарик Радио тази сутрин на госпожа Детелина Николова, кандидат за кмет на Добрич от политическа партия ГЕРБ и досегашен кмет на града. Здравейте! Здравейте! Добро утро на слушателите на националното Дарик Радио. Благодаря ви, че сте тук. Госпожо Николова, водим този разговор 2 дни преди деня за размисъл, преди балотажа за местните избори. Да започнем разговора с вас така, с постигнатото в Добрич, с това, с което най-много се гордеете. Кои са решените проблеми, които са ви коствали много усилия, много нерви, но сте останали след това истински удовлетворени от резултатите? Като кмет на града през всичките тези години най-много се гордея с добричлии. С добричлии и с техните постижения, защото общината, това са хората. Гордея се с талантливите млади хора, които прославиха Добрич и България по света. Гордея се с видимите резултати, защото са плод на много труд. Гордея се, че като кмет на Добрич от 2003 година мога да застана отново с открито лице пред моите съграждани и да поискам да бъдем заедно и през следващите години, за да изградим до край започнатото. Нашия град заслужава да продължи по пътя на успеха. През всичките тези години аз не предадох доверието на моите съграждани. Не подминах с безразличие нито един проблем. Дори ангажирах институциите за развитието на града и резултатите от упоритата ни работа са видими. Като значими успехи мога да споделя, че поне за последните 4 години успяхме да привлечем 82 милиона лева. С това Добрич се нареди сред 10 общини в страната, привлекли такъв голям ресурс по различните програми. Това безспорно се дължи и на факта, че успяхме в годините на икономическа криза да управляваме добре финансовото състояние, което е видно и от кредитния рейтинг на общината. Добрата финансова стабилност пък е тази, която ни направи надежден партньор. Това се цени и за това Добрич успя да привлече толкова средства, които инвестирахме, и днес можем да кажем, че градът ни има своето ново лице. Наистина възродено, с име, което познават не само в България, в Европа и по света. Ние сме една от общините, които въпреки трудностите успяхме да реализираме, и вече е факт, регионалната система за управление на отпадъци, от която ще се ползват за 30 години напред общо 9 общини. Санирахме много сгради на училища, на детски градини, на детски ясли, всички музейни сгради. Изградени бяха съвременни центрове за настаняване от семейен тип за деца с увреждания. Ремонтирахме и осъвременихме най-красивия градски парк в България. Между другото, той е и най-старият, с 15 години по-стар от Борисовата градина. Добрич е една от 5 български общини, които днес с гордост могат да кажат: имаме развити всички социални услуги за нуждаещите се хора. Да не забравяме за спортната слава на Добрич. През тези години, благодарение на общината, на обединените усилия на бизнеса и на гражданите, върнахме самочувствието си в традиционните колективни спортове – волейбола, хандбала, шахмата, леката атлетика и много други. Наред с тази ежедневна работа не спряхме да надграждаме. И днес мога да споделя, да се похвалим и с това, че община Добрич е в първите редици, предлагащи богато разнообразие от услуги за хората и бизнеса в Центъра за услуги и информация. Създадохме модел за подпомагане на инвеститорите, както с административни услуги, така и с облекчени, съкратени срокове. Но всичко това щеше да е самоцелно, ако не работихме за духовното израстване на нашия град, на хората. Утвърдихме и продължихме да утвърждаваме национални и доброжански обичаи и традиции. Работихме за патриотичното възпитание на младите хора, за развитието на фестивалния живот и подкрепа на младите таланти. Ще споделя отново, които наистина прославиха Добрич и България. С това се гордея. През този изминал месец вие безспорно сте провела много срещи. С какви хора се срещнахте в хода на кампанията?
Какво ви питаха те? Какви проблеми поставяха? Както и до сега, в хода на кампанията залагах на диалога, на разговорите. Бях сред хората, бях пряма и честна с тях. Дори когато понякога не им харесваше, пак казвах истината. Когато гледаш човека в очите, не можеш по друг начин да говориш. Затова вече 4-та кампания застанах с чиста съвест пред тях. Затова вече 4-ти мандат срещам тяхното доверие и подкрепа. И за мен наистина най-важно беше да ги срещам лично, очи в очи, да чуя какво мислят, да обсъдим заедно проблемите на града, да обясна много непознати неща, защото динамиката на живота е голяма и понякога хората забързани не могат да разберат как ще се случат и как ще се решат някои от проблемите. Приех предложенията им, облякохме ги в общи решения. Това е моят подход, не само в кампаниите. През всичките тези 12 години всеки мой ден беше свързан с проблемите на хората от Добрич и моите съграждани го знаят, защото винаги съм сред тях. Откликвала съм и на техните проблеми, ангажирах и институции, когато ние, общината, не можем да предприемем съответни стъпки поради законодателните правомощия на други институции. Така че кампанията ми беше едно просто продължение на моето ежедневие като кмет през 3-те мандата. Опонентите ми обаче обявиха, че ще водят позитивна кампания, а всъщност тя беше през цялото време агресивна, дори негативна на много моменти, като непрекъснато разпространяваха и слухове, че срещу тях се води компроматна едва ли не кампания. Ще си позволя и друго. Реформаторския блок не проведоха кампания, която да се базира на идеи, облечени в реалистични политики. Заложиха на популистки, на неизпълними обещания. Заложиха на това да коментират моите предложения в неконструктивен дух, нещо повече. Обвиниха колегите, обвиниха екипът ни в неща, които самите те като обвинители извършваха. Приписваха ни недостойно поведение, каквото те самите имаха. Няма да пропусна да споделя и това, че похвалните в кавички обещания, които не си даваха сметка как могат да ги изпълнят, добричли разпознаха. Хората на Добрич са мъдри и могат да отчетат и да отличат реалното от фантастичното. Само с младежки ентусиазъм няма да се решат проблемите на нашия град, нито на ежедневието, което толкова много понякога ни тревожи с неуредени проблеми. Трябва да познаваш законодателството. Трябва да си отговорен. Трябва да имаш опит и практика в някои от механизмите за усвояване и за използване на добрите решения. Трябва реализъм, а не популизъм. И пак ще кажа, добричли са мъдри и трябва да излязат и да гласуват за надграждането и развитието на Добрич. Те познават мен и екипът ми и мисля, че ще застанат зад нас. И да погледнем напред, кои ще бъдат приоритетите ви от тук насетне? Може би по-конкретно да попитаме каква е проектната готовност на Добрич за новия, той вече май не е много нов, програмен период до 2020. Той вече започна. И 2020 година. Основните приоритети са обновяването на кварталите. Цялата работа ще бъде изнесена в кварталните пространства и реконструкцията на водопреносната мрежа. Община Добрич има готовност с работни проекти на стойност над 250 милиона лева, с които ще продължи своята работа. Те бяха подготвени без за това да изхарчим нито лев от общинския бюджет, пак с привлечени средства. Акцент в нашата политика наистина ще бъде изнасяне на благоустрояването в кварталите на Добрич. Имаме разработени проекти за обновяване на 42 междублокови пространства в най-големите квартали. Балик, Строител, Дружба 1, 2, 3 и 4. Там ще бъдат изградени детски площадки, места за отдих и спорт в тях, подходи нови към жилищните блокове, ново осветление, зелени площи и не на последно, естествено, възможности за обединяване на усилията на хората да работят в кварталите не само в свободното си време, а да се чувстват и да са част от това, което се изгражда.
чрез участието им в публично-частно партньорство. Както и до сега, ние показахме, че този принцип и тази практика е изключително полезна, защото само тогава направеното се пази, цени и се надгражда. Сред новите проекти и този за създаването на парк, който ще се казва Свети Димитър. Всички знаем, че го именувахме заедно с гражданите в квартал Дружба. Той ще бъде разположен между училище Димитър Талев и паметника на Деспот Добротица. По трансгранично сътрудничество ще направим пълна реконструкция на двете платна, както на булевар Добружа в частта от площад Вица Попова, т.е. Пинета до кръговото кръстовище на Рилци, така и по улица Ангел Стоянов, където ще бъдат освен реконструирани платната, ще бъдат изградени нови тротуари и улично осветление. Ще продължим да изграждаме и кръгови кръстовища, за да намалим задръстванията. Пълна реконструкция на органовата и огледалната зали са подготвени, както и усъвременяване с реконструкция на един от най-големите военни паметници, военното гробище. Ще продължим да се грижим за училищата, да обновяваме детските градини и яслите, чието сгради се нуждаят от усъвременяване. Община Добрич разполага вече с ресурс от 28 милиона лева за реализиране именно на тези проекти. Подготвен е и проекта за програма Транспорт на стойност 41 милиона лева. Предвиждаме да стартира един много сериозен инвестиционен проект за над 100 милиона лева, който вече стартира своите стъпки, този за водния цикъл. Той е от изключителна важност за Добрич и добричлии. Това ще бъде инвестиция за 30-40 години напред. Усилията ни ще бъдат насочени в кварталите и то по новата програма обновяване и саниране на панелните жилищни сгради, като се очаква вече през пролета на следващата година да започнат същинските строителни работи. Това е в полза на гражданите, защото въпреки слуховете, които се разпространяваха изключително безплатно с усилията само на общината и с допускането на строителните дейности в самите ни жилища и блокове, където живеем. Целта е да осигурим мащабно развитие на Добрич. Кажете, госпожо Николова, как общината може да подпомага, може да помага на бизнеса и инвестициите в нашия град за привличане на повече инвестиции? Макар и трудно, видимо в последните 2 години, започна съживяване на икономиката в Добрич, най-вече на малките и средни предприятия. Това е политиката в Европейски съюз. В рамките на нашата община малки и средния бизнес се очертават като гръбнак на икономиката. Общината е тази, която създава условия. Тя адаптира инфраструктурата за инвестиции и подпомага бизнеса с облекчен режим на административни услуги. Икономиката в Добрич вече се съживява. Една от общините в рамките на Добружа, а именно сърцето, това е нашата. Така че ако общината ни няма лицето, имиджа и управленица, който да я позиционира не само в България, в Европа и независимо по кои панаирни изложения, сред партньори, няма как да привлича инвестиции. Като град, община, ние обаче нямаме територия, която да предлагаме, за да се строят големи фабрики, както очакват хората. Това, което направих, бе общината да получи безвъзмездно от държавата 3 имота с обща площ 603 декара. Знаете, че получихме теренът на бившата топлоцентрала с площ 23 декара. Там сега е изграден магазина Kaufland, който всички познават. Вторият имот е така нареченото бивше поделение Гарнетата с площ 160 декара. Там дружеството Папа Солио подготвя изграждането на завод за преработка на царевица. Безвъзмездно общината получи и бившето военно поделение по улица Армейска над ЖП гарата с площ от 420 декара. Там дружеството Булмат закупи терен от 100 декара, за да изгради нов завод за производство на меки връзки. Освен това, в промишлена зона Запад имаме закупени 28 декара от китайски инвеститор, който до края на тази година ще направи и първа копка на новия завод за фуражи. Има вече 3 инвестиционни предложения, които
са в ход за изграждане на малки цехове за преработка на масло от рапица и лавандула. Тези култури се отглеждат в нашия регион. 7 са и предложенията за преработка на суровини в областта на хранително-вкусовата промишленост. Ето това са работни места, които се разкриват. След като благодарение обаче усилията на общината успяхме да привлечем тези инвеститори. Да не говорим, че всички над 30 проекта, които реализирахме за тези 82 милиона лева, донесоха работа на повече от 1700 души за тези 4 години в нашия град. Освен това, ние не спряхме да обучаваме младите хора. По програмата Старт в кариерата ежегодно ние обучавахме повече от 19 деца, казваме ежегодно, които вече са на постоянна работа. 7 от тях останаха в общината на работа. Така че наистина тези усилия допринесоха за това да имаме съживяване в икономиката, да имаме добри специалисти, които са обучени и на които да заложим в динамичното усвояване и възможностите, които ни дава новия програмен период. Община Добрич, госпожо Николова, неведнъж е получавала отличия, които са свързани с прозрачността на вашата администрация. Как това ще стимулира вашата по-нататъчна работа? Да, община Добрич предоставя над 1200 електронни услуги. Общината и нейните професионални екипи заслужено получиха призовите за електронна община, за най-добър сайт, за достъп до информация, както и европейски етикет за добро управление. Нищо, че моят конкурент е записал в програмата си и твърди, че тепърва ще се създава електронна община. Поне да беше проверил и да беше научил нещо за своята община. Колко услуги казахте, че се... Над 1200 електронни. Общината беше отличена и с приза за зелена община, за креативни услуги и практики в полза на гражданите. Аз мисля, че всеки, който иска да знае и да се гордее с постигнатото на своята община, е достатъчно само да отвори сайта и да се информира. Всички тези резултати са стимул за развитието ни, защото ние ще продължим да надграждаме с новите технологии, с новите решения за националното електронно правителство, което е част от бъдещето развитие. Така че всичко, което е създадено, нека да бъде частица от гордостта за жителите на общината. Трябва ни по-голямо самочувствие. Работя за това. И в края на нашия разговор, госпожо Николова, нека да чуем какви са вашите послания към избирателите. Преди всичко, сърдечно искам да благодаря на всички избиратели, на добричли, които ме подкрепиха на първия тур и ми се довериха. За съжаление ще споделя, че избирателната активност на първия тур бе много ниска, както никога досега. Хората смятаха, че изборите са предрешени. Дори в самия изборен ден, към 11 часа, социолози в кавички разпространиха и тази лъжлива информация, че Детелина Николова и листата на ГЕРБ печелят с 64%, което изигра изключително вредна роля. Демобилизираща. Да. На практика в Добрич в 1/4 от секциите хората не гласуваха, с което не поеха своята отговорност. А да оставиш друг да взема важните за живота ти решения, променя собствената ти роля на гражданин. Вярвам, че сега на втори тур съгражданите ми ще бъдат по-активни, призовавам ги за това. Вярвам, че ще гласуват, за да можем да продължим възходящото развитие на Добрич като европейски град, достоен за нас и за нашите деца. За мен Добрич е кауза. Искам да призова добричли в неделя, на 1 ноември, на втория тур, за изборите за кмет, да излязат и да гласуват, за да бъде изразена истинската воля на хората, за да имаме самочувствието и правото да кажем: ще работим заедно за доброто бъдеще на нашия град. Добрич, с хората, които знаят и могат да го направят. Затова се обръщам към всички добричли. Доверете ми се и ме подкрепете за доброто на нашия град. Гласувайте на втори тур с бюлетина номер 4 за мен, Детелина Николова.
Благодаря ви, че бяхте наш гост. Благодаря ви за този разговор. Госпожа Детелина Николова, кандидат за кмет на политическа партия ГЕРБ, за кмет на Добрич и вече 3 мандата кмет на града. Това е Дарик.